Поздрави на всички наши сънародници от Мелбърн, Австралия. Христос Воскресе! Ние искаме да гласуваме. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Поздрави от Масачузетс и Мейн! Този клип е за вас, господин президент, защото искаме да гласуваме! Също като депутатите и ние в Оксфорд бладисваме яйца. Но не смятаме, че празникът е повод за оставането в сила на един противоконституционен закон. С това призоваваме президентът на всички българи да наложи вето на изборния кодекс. Искам да гласувам! От София. Подкрепа за българите в чужбина и вето на изборния кодекс. Христос Воскресе от Лювен! Ние смятаме, че промените в изборния кодекс ще ограничат правото ни на глас и това не е справедливо. Затова призоваваме президента Плевнелиев да наложи вето. Искам да гласуваме! Христос Воскресе! Честит празник от Сан Франциско. Искам и аз да гласувам и затова искам господин президента да използва своето вето и да спре новия закон в изборителния кодекс. Поздрави от Сенсинати! Тук сме се събрали сенсинатските българи, както всички останали българи, да празнуваме най-светлия празник на християнството. Това е Великден. Христос Воскресе, скъпи български сънародници! Господин президент, Христос Воскресе! Ние гласувахме за вас, ние гласувахме за това правителство. Много ви молим, така както ние спазваме българските традиции и имаме национално самосъзнание, ние ви молим също да зачитате нашите конституционни права и да ни позволите да гласуваме така, както и до сега, както на нас е удобно в местата, където живеем, а да не ни налагате допълнително ходене до консулските отдели и останалите служби, дипломатически представителства на България. Това за нас ще бъде много тежко. Това е нашата молба. Вето, моля ви за вето. Искаме вашето вето. Искаме да гласуваме. Вето! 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 Призовавам господин Плевнелиев да вземе най-умното решение и да се остане на страна на гражданското общество, да наложи вето на новите промени на изборния кодекс. Искам да гласувам.